с благословението на Светейшият български патриарх Неофит и митрополит Софийски и Светия синод на Българската православна църква в днешния ден, когато се навършват 5 години от съвместната канонизация на Свети Серафим Софийски Чудотворец, съвместна канонизация между българската и руската православни църкви в единомислие, както отбелязва и отец Себастиян. Сме тук, за да отбележим денят на неговата памет с съборна света литургия. И както четем в изследванията и свидетелствата на мнозина за животът на Свети Серафим Софийски Чудотворец, той се е превърнал в реален духовен мост между всички православни християни. Живял в трудно време, във време на изпитание, устоявал твърдостта и чистотата на православната вяра с цената на кулите, на клеветите, които били срещу него, но те изплели онзи неувяхващ венец от Христови добродетели в сърцето и душата му, с който и след смъртта си бил овенчан от Създателят и нашият Творец Бог. Искам се душевно да благодаря от името на Светейшият български патриарх Неофит да изпратя неговото благословение над всички вас, да по молитвите на Свети Серафим Софийския Чудотворец Бог да ни укрепява в тези трудни времена на изпитания и виждайки в негово лице един наш съвременник да ни окуражава, че макар и в трудните времена, времена на изпитания, когато православната вяра, макар не открито, е поставена на гонения, светостта е постижима, стига да имаме любов в нашите сърца. Любов към Бога, към ближните, към самите себе си. Онази Христова добродетел, която св. Апостол Павел в своето послание до Коринтяни нарича най-голяма от всичките. От това, казва Христос, ще познаят, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. Нека да имаме тази Христова любов, да поставяме нея над всички наши страсти, наши слабости, наши разногласия, защото любовта покрива всички грехове. Благодаря още веднъж и благопожелавам на всички вас по молитвите на Свети Серафим Софийския Чудотворец, Бог да ни е укрепява, вдъхновява и да дарува много здраве в домовете, да дава благословение на вашите дела, а така също и да насочва стъпките в пътят на любовта, на мира и на всяко добро и благо дело. Амин. Амин.